Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Започват минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Спарухов. Днес гостуваме с удоволствие в Държавен куклен театър. Поводът е повече от приятен. Премиерата на Мечо Пух. Тази вечна детска класика за малки и големи на Алън Мил. Една закачка, която ще събуди вашите спомени. Колкото повече, толкова повече, казва Мечо Пух. И още, понякога седи и си мисля, а понякога само мисля. Още, ако си живял 100 години, аз искам да живея 100 години без един ден, така че никога да не живея без теб. Наивно, но сърдечно, проникващо, неповторимо. И добре, че има тази приказка, която се появява на бял свят в далечната 1926 година, но не спира от световният екран и като филм, и като театрална постановка. Варници я правят за втори път. Екипа, който реализира новата премиера, е в състав. Режисьор Бистърка Колевска. Сценография Свила Величкова, влюбена във варницката куклена драма. Музиката е на Нелко Коларов, а в главната роля ще видим Вера Стойкова. Дебют ще направи Теодор Христов, ученик на Стефан Данилов. Всичко това ще се случи в днешното предаване и аз ще ви прообща с тази театрална премиера. Не напредвижте отказ от пиесата. Тя започва така. Тя е Вера Стойкова и едва ли очаквала, че ще влезе в тази многофункционална роля. Едно пораснало дете, което не иска да остарява. И вече е Мечо Пух. За твоята роля, за тези вълнения, за това ново заглавие в драматичния куклен театър, нека да чуем от играещия директор. За Мечо Пух какво може да се каже, т.е. какво не може да се каже. Мечо Пух е един от най-богатите образи в детската литература. Той нито е положителен, нито е отрицателен. Мечо Пух, това сме ние, във всичките ни слабости, с всичките ни сили, когато искаме да превъзмогнем нещо. Мечо Пух е всичкия чар на света. Мечо Пух е онова същество, което е родено да бъде обичано такова каквото е. Винаги си казваме, че ние трябва да сме такива, каквито сме, но много рядко си го позволяваме. Мечо Пух си го позволява да бъде такъв, какъвто е. И може би затова е обичан от всички. И това мога да кажа, че беше голямото предизвикателство за мен в тази роля, защото не е просто да изиграеш едно мече, а да изиграеш едно мече, което понякога е в голямо затруднение. И друг път едно мече, което много обича мен и което само си причинява понякога проблемите, но едно мече, което е завинаги обичано от Кристофър Робин и от всички, които биха били Кристофър Робин. Това е писано много давна, 1926 година. Но като приказка днес актуално ли е? Как смяташ? Няма по-актуално нещо от Мечо Пух за днес, защото годините не променят хората. Годините променят само историческите събития и модата, но хората се остават едни и същи. Всички ние безкрайно много се боим от порастването, макар че когато сме малки, бързаме да пораснем. И в един момент се усещаме, че май сме стигнали твърде далеч и май сме бягали много бързо. Затова мисля, че всеки един от нас, когато стане родител, бърза да се върне в детството чрез детето си, защото знае, че там е истината, там са сладките неща, там е онова безкрайно правене на нищо, както си казват
Мечо Пух и Кристофър Робин. Там е Омагьосаната гора. Всичко, което хубаво, което може да ти се случи в детството, е онова, което едва ли ще ти се случи по-късно. Защото, както казва Кристофър Робин, после не много често ти дават да правиш нищо в Омагьосаната гора. Така, но, че... Дали колкото повече, толкова повече? Колкото повече, толкова повече, никога не е излишно. И май това е нещото, което ние всички си припомняме ежедневно, защото всички се стремим колкото повече, толкова повече, макар че понякога не си го признаваме. Но няма нищо лошо в това, стига да си го кажеш откровенно. А какво ще сподели Вера Стойкова за работата с режисьорката и с този омагьосан кръг от актьори, които играят от роли в роли и го правят 100%, невероятно, неповторимо? Ами, за актьорите какво да кажа? Те са цялата ми обич, цялото ми сърце, защото ние сме много повече от колеги, ние сме и приятели, ние сме съмишленици, ние сме едно цяло, така се усещаме. И в това отношение искам да представя след малко най-новото попълнение на театъра, което ни изненада с чувството, което остави в нас, че е от години в театъра. Но сега за режисьора Бисерка Колевска... Не знам, аз се обичам така, както Мечо Пух обича Кристофър Робин, защото живота ни е свързан. Ние сме от един клас, ние завършихме заедно при професор Николина Георгиева и след толкова години отново се срещаме, този път вече като режисьор и като актьор и като директор, разбира се, защото пък аз си разрешавам всичко да прави за тази пиеса и не съм спестила нищо. Но Бисерка Колевска е един безкрайно очарователен, луд човек с прекрасни идеи, с невероятен вкус, с чувство за хумор, с чувство за истината в един материал. Когато тя дойде и седна да работим, ние видяхме пред себе си един абсолютно готов режисьор, който е надникнал и в най-дълбоките кътчета на този необятен материал. Бисерка е явление за мен. И безкрайно много се радвам, че колегите, които, някои от които сега се запознават с нея, коментират същите неща. И вече чувстваме част от театъра. Аз имам лоша новина за нея. Няма да се отърве от нас в близките години. Ако това е лоша новина... Поставя ми задача всяка година по един шедьовър при нас, защото смятам, че Мечо Пух е кристално, естетическо представление. И той е направен не просто с много вкус, той е направен с много чувство. А колко са режисьорите, които могат да покажат чувството си в един спектакъл. Така че аз се поздравявам и пожелавам първо здраве и второ и пожелавам само нагоре и да не се обръщаме назад, да не виждаме колко е минало, а да гледаме към това какво предстои. Благодаря от сърце и успех! Бисерка Колевска, о съученичко на Вера Стойкова, о вие, която посегнахте на Мечо Пух. Веднага лавина от защо, защо, защо и как правите това в един от най-престижните кухни театри на България и не само на България, на света. Знам, че много режисьори чакат на опашка, за да работят с тази неповторима трупа, а вие отраз го направихте. Защо? Аз не за първи път работя с тях, за трети път работим. Преди години правихме Алиса в страната на чудесата. Мечо Пух от 2-3 години го мъдруваме с Вера, но си трябваше време да озрее, тъй като това е много сложна материя. Аз търсих много сценарии, английски варианти, американски, нещо, което да даде една добра стабилна основа, но никъде нямаше такъв. Единствено на Walt Disney филмчета, но то там е сериал, там не става. И това беше най-големият проблем – сценария, защото без добър сценарий това може да се размие страхотно. И разговаряйки си с моя син, който е един Кристофър Робин, който връщайки се вкъщи непрекъсно се гледа играчките, се разговорихме с него и в разговора дойде тази идея, че всъщност трябва да започнем тази история с края. Тоест там, когато Кристофър се връща след много години и вижда своето мече.
И това даде ключа на целия спектакъл. И всъщност се занимаваме не само с случките, а с това, че не трябва да пораснем. С това, че не трябва никога да затръшваме вратата на детската стая, за да може да се връщаме и да останем хора. И да бъдем по-чисти като характери. Ми не, за да можем да се съхраним като хора. Даже Гьоте казва, че, за да, че детето, това е бащата на човека. Тоест, ти за да бъдеш човек, трябва да си дете. Защото тогава си истински, тогава си естествения човек. Не, тогава наистина имаш истинските приятели, които обичаш не защото са богати или защото са красиви, просто защото ги обичаш. И защо ти е хубаво днес? Защото е четвъртък. Нали? Такива тези неща, които са най-хубавите в Мечопух. И това, тази атмосфера искахме да създадем. Затова не махнах авторият текст, а го разпределих между персонажите, защото по този начин излиза тази топлина на автора, която всъщност търсихме. За приятелството, за това колко е хубаво да правиш нищо в омагьосаната гора. Това, което толкова рядко си позволяваме в ежедневието. Но тук има и една друга магия. На костюмите, на декора и на още нещо. Нека да надникнем в това. Разбира се, без да има добрата сценография и нестандартното кукловодене, тук имаше много голям проблем, защото те имаха... Да, някой се обажда. Така ще бъде по време на спектакъла. Тъй като търсихме играчките да стоят абсолютно като играчки, да не приличат нито на марионетки, нито на явайки, нито на петрушки, те да стоят като кукли, които детето си играе само в детската стая. И това беше много трудно, защото хем трябва да могат да ги водят, хем в същото време трябва Робин като хване мечето, то да стои като играчка, без да има нито водач, нито да му стърчат някакви железа от главата. И в това отношение беше най-дългото търсене с сценографката с Вила Величко, но крайна сметка се надявам, че сме постигнали. Затова ще вдигнете летвата още по-високо. А къде е мястото на музиката на варненският композитор Коларов? Аз за първи път го работя с Милко Коларов и съм много приятно изненадана, защото нали, всеки композитор, като чуе детска пиеса и така решава, че трябва да е леко инфантилно, така запеваемо. Но той много бързо разбра това, което търсим и че това всъщност не е детска пиеса. Това е колкото за деца, толкова и за възрасти. И за няколко срещи така се разбрахме. И той много бързо и много добре намери пътя към Мечопух. И последен въпрос. Като режисьор, как успяхте да сработите тази невероятна и многофункционална трупа на Варненският куклен театър? Те са много добри актьори. И това много помага, защото за да извадиш философията на книгата, не е въпросът да водиш добре куклата, а да водиш добре словото. В това отношение, тъй като те играят много и за възрастни, работят добре със словото и това много помогна. И другото, което искам да кажа, че всъщност Мечопух са всичките актьори в спектакъла, защото един говори, трима-четирима от актьорите водят мечето. То не е един човек, който... То е разпределено в цялата трупа. И кажете ми този цитат от Мечопух, който ни ви дава мира, дни наред, вечери наред. Си го повтаряте непрекъснато. Рефрена, вашия рефрен на Мечопух. Не един. Не мога да кажа кое е. По-скоро това е настроението, което усещам в Мечопух. Това е едно такова безметежно, както като си малък и ходиш по улицата и няма никакво значение колко е часа, утре, какъв ден е, днес какъв ден е. Ей, това усещане за... Нищо правено. Да, за едно, един безкрай. Това усещане, даже докато работихме с Вила Величкова, си говорихме, че трябва да се освободим от това колко дена остават до начало на репетициите. Някак си трябва да се освободиш от всичко и да се оставиш да правиш нищо. И тогава нещата потичат по-лесно. Да не се натиска. Затова варненската публика и не само варненската ще ви бъде благодарна за този прочит на Мечопух. На добър час! Благодаря. Благодаря ви. В ролята на Заека в Мечопух да ви отправи Теодор Христов, един от възпитаниците на професор Стефан Данилов. Но кой е всъщност Теодор? Как намери място във Варна? Ще разберем в следващите минути от неговото харакиро. Това театрално харакиро, като ми е толкова необходимо. Кой е Теодор и защо е влюбен в театър и как се озова във Варна? Отговори.
Да, аз съм Теодор и тази година завърших актьорство за драматичен театър в класът на професор Стефан Данилов. Как се озовах тук? Това е един много странен въпрос, тъй като знаем, че хората, които завършват актьорство за драматичен театър, се опитват да се наместят, така да се каже, най-вече в драматичните театри и предимно софийските театри. Да, обаче така се случиха нещата, че аз започнах да се интересувам от творчеството на кукления театър във Варна, тъй като знам, че правят хубави и достойни неща. Подадох си CV-то, получих обаждане от директорката и тя каза, да, ще разговаряме. Но откъде е Теодор? Теодор е от Кюстендил. И след като отиде да учи в София, се озовая във Варна и така нататък. Случайно не се влиза в класа на професор Данилов. Отрас ли влязохте? Да, от първия път влязох. При мен нещата се случиха малко доста без почти никаква подготовка. Ме приеха от първия път, за което аз не обичам да се хваля и съм малко такъв странен човек, който никога не вярва, че е показал най-доброто и така нататък, но така се случиха нещата, че влязох от първия път и така. Спомените от тези тинейджърско-студентски години? Спомените, ами, какво да кажа, едно място, в което след като влезеш, всъщност осъзнаваш колко трудна е актьорската професия и там трябва да си дадеш сметка какво си готов да направиш, какво си готов да дадеш, за да се реализираш като един бъдещ актьор. А тъй като са много странни водите на кукленото изкуство, дори понякога са много дълбоки, актьорите са почти скрити зад кукли, зад паравани, но в някакъв момент излизат отпред, танцуват и пеят. Готов ли си за всички тези подвизи, ти, като студент? Ами, както каза Вера, аз казах на нея, че обичам предизвикателствата и именно заради това, може би, съм тук. На всичкото отгоре, освен, че тук някак си се, нали, продължавам да работя професията си, в същия момент някак си като втора академия е цялата ситуация, защото аз наистина никога не съм боравил с кукла. Тук, когато дойдох, в първия ден, аз реално фанах за първи път кукла, без да имам абсолютно никаква идея как се борави, как се говори, как придаваш образ на нежива материя. А това не дали оплаши? Не се ли събуди в тебе страх и да се откажеш? Ами, човек трябва да се стресира от време на време. Не може някак си всичко да върви по мед и масло и да бъде спокоен във водите си. Аз мисля, че това дава някак си допълнително амбиция и борба, дава ти сили да се бориш, за да продължаваш напред. Популярните актьори от Варненският куклен театър имат много богато минало, но те винаги признават, че никога не са се разделили с детството. А ти си толкова близко до детството. Имаш ли намерение да се разделиш с него или напротив? Абсолютно никога. Харесвам детските си години. Може би моите връстници са едни от малкото деца, които имаха наистина едни от последните години на истинско детство, без компютри, без телефони, без таблети и така нататък. И някак си винаги, когато ми е тъжно, мрачно, се опитвам да се връщам в спомените си за тези години и да се чувствам отново дете, защото това ме зарежда. А как коментираш трупата на Варненският куклен театър? Трупата на Варненският куклен театър е уникална. Хора, зад които стои много творчество, много представления, много пътувания в страната и в чужбина. Хора, на които мога да се доверя и хора, които виждам, че се опитват да разчитат на мен, въпреки че аз наистина адски много съм доволен, защото такова отношение аз не съм смятал, че мога да срещна в който и да е театър. Тук е така. А как коментираш Варна като град, в който пътуваш за първи път и то не случайно за седмица, две, месец, а почти за живот? Ами, като детенце, което отрасло в покрайнините на морето. Страшно много харесвам морето, страшно много харесвам и Варна, така че се чувствам страхотно сега. Любимият ти детски герой? Любимият ми детски герой е... Ами те са много. Кристофър Робин е един от тях. Мечо Пук също. Може би Спайдърмен, защо пък не. А какво би искал да изиграеш?
на сърце ти, мечта ти и не искаш да се разминеш? Ами, какво бих искал да изиграя? Може би някой ден бих искал да изиграя Ромео. Но защо пък и да не е в куклено представление? Ето така ти казваме, добре дошъл във Варна. Благодаря. От екипа на телевизия Черно море. Благодаря ви. Ще намеря дупката. Ето е първо, ох, ученицата ми. Ох, ладич, оп, опа, опа, лапичката. Сега другата лапичка. Ох, ой, другата лапичка. Ох, не мога. О, що така стана? Я ще мал. Ох, що така не мога да изляза? Не мога напред. Ще опитам назад. Ще се върна. О, не става. Ох, не става и така. Оле-ле, помощ. Зазидан съм. Помощ! Помощ! Помощ, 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 помощ. Хей, Бог. Да? Ти май се заклести. Глупости. Почивам си тук. А сега ще извикам Кристофър Робин. Не, не. Няма, не. Кристофър Робин! Кристофър Робин! Не го викай. Кристофър Робин! Моля, не го има за йо. Добро утро, Кристофър Робин. А, Мечо Пух се заклести. Стигам се. Ха-ха, така. Почивам си, Кристофър Робин, и си то наликам. Опитайте да си представите куклиния театър без Краси Добрев. Изключено е. Но в тази пиеса гориш по някакъв много интересен начин. Разкажи, какво ти дава Мечо Пух и какво влагаш от своето натрупано майсторство на драматичен актьор? Ами, обикновено, значи подхождаме доста сериозно към всяка една пиеса. Виж как шаблонно тръгнах. Въпросът е друг. Дали обичаш или не обичаш това, което правиш? Аз много обичам това, което правя. И се оказа, че когато пък и обичаш приказката, която правиш, когато обичаш книжката, с която си пораснал, и това се случва. Много ми беше любопитно, като казаха, че ще правим Мечо Пух. И към, бре, сега, какво ще бъде, как ще бъде, какво ще се случва? И първо се сблъскахме с странния модел кукли за управление. След това се сблъскахме с декор, който се променя през цялото време като пространство. И всъщност се оказа, че моите колеги и аз самия всъщност променяме пространство. Значи, нещата се получиха. Получи се една компилация между прекрасна приказка, страхотна сценография, изключително добър и по душа, и като качество режисьор. Колеги, с които работим от дълги години, за тях няма какво да кажа. Там, каквото и да кажеш, е малко. И мисля, че ще зарадваме децата на Варна, а и самите, и порасналите деца на Варна. Мисля, че ще успеем да ги зарадваме. Вие не успяхте да видите финала? Не видяхме финала, но аз питам и така. С какво ще ни получи тази приказка? Този Мечо Пух, роден преди близо 100 години, ще бъде ли актуално за новото поколение деца, за новото поколение родители? Кои са внушенията, които идват от вашите герои? Ами, Мечо Пух според мен ще вълнува винаги. Дали ще е на 90, дали ще е на 99, дали ще е на 199. Има ли деца, ще го има и Мечо Пух. Според мен. Моята професорка казваше, че всъщност Мечо Пух и Малкия принц са малката библия, детската библия. И според мен е така. Мечо Пух ще вълнува с добротата, с искреността, с приятелството, с наивността. Такива каквито са децата. Чисти и всъщност той е бял лист, ние го цапаме. Дано не ги цапаме много. Само една реплика от Мечо Пух, като си запомнил и ще остави до края на живота. Ще я повтаряш. Те са много. Една ми тези. Те са много. Изключително много. С пчелите никога не се знае. И пак го повтори с този блясък на очите. С пчелите никога не се знае. За финал, какво да ви кажа? Изборявам актьорите, на които ще се радвате, ако споделите този театрален празник Мечо Пух. Вера Стойкова, Боян Стоянов, Глин Гинев, Диана Цолевска, Емилия Петкова, Красимир Добрев, Стоян Стоянов и Теодор Христов. Напомним още веднъж, автора на Мечо Пух Алан Мил, режисьор Бистърка Колева, сценарий и костюми Свила Величкова. Музиката е на Нелко Коларов. 90 години
от първата среща на зрителите с Мечо Пух. И ако трябва да бъда пределно откровен, ще си позволя да кажа следното, като се надявам, че и екипа на предаването застава зад моите думи. Колко е важно да не затваряме вратата на детството, за да имаме възможност винаги да се връщаме към това, което ни е карало да бъдем неповторими и хубави деца. А за тях би трябвало да няма възраст. Нека се огледаме в Мечо Пух. Благодаря ви, че бяхме заедно. До следващото предаване.